Con. Здравейте, хора. Аз, понеже Григорчо, той, тоз дед ма роди, той отиди в канала на тот Стамс и аз няма кой да ме отглежда вече и сега самичък ще правя музика сам и да, сега следващите клипове, които ще кача, ще бъдат моя нов албум. Понеже дистраковете са на мода, аз реших да направя дистракове. Знам, че ще ги харесате, много са хубави. Жанра е грайндкор. Не се притеснявайте от дължината на дистраковете, много са хубави. И, да, благодаря, че ще ги гледате. Готов. Фак. А фак.